Може ли да ми кажете число от 5 до 288? 63. Вместо това трябвало да се занимава с ангелите. Точно когато се извил, за да я изгледа с неприязни обращения, видял, че тя се е събула. Нищо не пречело на белия и почти прозрачен крак да бие нервно въздуха и да помръдва в пръсти. Те били лакирани слаб, ярко червен. Погледнал към лицето й, не му обръщала внимание. Блузата й била раздърпана, подавала се през рамката на футиена, челото й се бърчало, докато слуша и хапала устата си. Козата й била безформена, дори не рошава, очите воднисто сини, но нищо от това нямало значение. Пред погледа му оставал само нежният й крак, който се движил нагоре и надолу и нагоре и го хипнотизира. Изведнъж му се брискало да се наведе и да го спре. Съвърхва. В този миг Ангелика се обърнала към него, срещнала погледа му и се разсмяла. Той бил толкова поразден от нелепото си желание, че станал и излязъл от залата. Има нужда от въздух, от цигара, от това да погледа синято небе, за да изтрие образи на ярко-червените и ногти, приближаващи се към лицето му. И мисълта, колко ли топъл трябва да е този малък, изящен крак, така не съответстващ на цялата и личност. Почти бил изпушил цигарата си, когато Ангелика застанала до него. Било е скучно вътре, предложила да се разходи. Обикаляли улиците на Париж. Както си стоял в един от коридорите, чул музика и тръгнал по звука. Плувал пред дим и чаши разпръснати по вода, докато стигнал до малко по-широка зала с сцена. На нея се викрили саксофонист, барабанист и китарист. Залата била претъпкана с хора, но успял да се добере до бара, даже да седне. Бил загубил приятелите си, но това вече не го интересувало. Извадил скицника си молив и се оставил музиката да го води. Не помня колко време е рисувал. Когато се осъзнал и задраното му наничало момиче и гледало възторженото неговото лицо. Слава Богу, не разбирал и думичко ангарски. Не му било доразговорил, а и от някак се появил Вернан, продуцентът на филма, и го задърпал за ръкава. Музикантите почивали и той искал да го запознае с тях. Макс не разбрал защо, но нямал много възможности да се протива. Вернан буквално го завлякал на масата му. Заедно с барабаниста имала една жена, приличала на цвете. Помислил си, ако я докосна, ще се щупи. Продуцентът ги представил. Изрекал имената им и името на саксофониста накарал Макс да се свие, сякаш се го ударили в колено. Бил негов приятел от студентските години, който не го познал. Трябвало да каже истинската си фамилия и след като изчака Анталина. За първи път след 30 години чул как някой произнася името на български. Макс. Има такива нощи. От вечерта до сутринта минават години, които ви се струват като секунда. И тази била от тях. Част от извил още, после барът се изпразнил, останали само те двамата. На пейкът на сцената бил заспал продуцента. Барманите ни или чаши разчиствали, разговорът се губил между знаеш ли, помниш ли, доживяхме, а тогава ти, а тя. За тя положението се осложнило, защото саксофонистът имал предвид жената на Макс. За този път тази
вечер той получил удар в колено. Въздухът му стигнал, колкото да извади рисунките и да му каже, че за нея не е правил. Защото тя сега не е с него. Няма как иначе да й покаже мястото. После преминали на ниво «Ти ме уважаваш ли ми?» После търпността на варварната съвсем се изпарила, искали да си тръгват. Заведението затворено и те се озовали на тротуара пред него. Макс не посмял да си признае, че се страхува от разсъмване. София, края на февруари 2012. Разбрал, че няма как да я намери. Не знае даже напуснала ли е страната или е останала. Но ако е останала, защо го оставила? Дали би щастлива? И защо по този начин? Без думи, без подсказване, че нещо ще се случи. След 2 години като помощник сценограф най-накрая му възложили да бъде главен сценограф на филм. Режисьорът филмът неопитен, актьорите разхайки. Екипът сведен до минимум, и той започнал да работи така, сякаш се готви за оскарите. Рисувал, правил скици, сънувал всеки кадър, цветовете, осветлението, как хълът на масата посочва с гърбен пръст креслото до прозореца, гледа зелено и стърбушено. Получил първи отзив за работата си ден след премиерата. Били го забелязали. Знаел, че е въпрос на време да му възложа да снима втори филм, защото бил добър, бил най-добрият. Тогава си помислил, че щом не може да я открие по бързия начин, ще я открие по-бавно. Поставил си за цел да стане истинска звезда. Трябвало само да работи много, да го употреби късмета си. Трябва ли му вестници, не само френски, всякакви, които да пишат за работата му за него, за да може тя да прочете и да го намери. Трябва му слава. Намери ли те? Не. Пиян, 52 годишен, седнал на бордюр в центъра на пеща, а до него още и двама. Вернан, който спял на плочките, и саксофонистът превърнал калъпка с инструмента си. Не. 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 Преди няколко години, Не. декември месец, Не. пътуваме двамата.
Не. Няма концерт. Не. Няма записи. Не. Акордеонът е в хотелата. Не. Разхождаме се по улиците на Барселона. Не. С приятели. Не. Точно зад катедралата. Не. Една момиче свири на бандонеон. Не. Адиос Монина. Не. Заслушвам се. Не. Музиката сякаш размества каменните блокове. Не. Плачът на бандонеона си побива път. Не. Влиза в църквата. Не. Излиза през входа. Не. И смущава пластмасовите статии на оркестратни и необиколили яскалата и младенец на площада. Не. Медвачите бързат, преминават, отминават. Не. Оглеждам се за нея Не. и за моите приятели. Започва да вали лекциите ми дъжд. Изличвам се надолу. Няколко улички вляво, няколко вдясно. Излизам на мъничък площада и разпознавам свинто и пълто. Не си сложила кочуни. Извиквам по име. Не. Тя се обръща и капките, намерили обежище в косите, се разпиляват настрани. Не. Усмихва се. Не. Хрумва ми, че след толкова години, улички вляво, улички вдясно, все още могат да се влюбвам в нея като в музика. Не. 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 Нищо. Не излиза. Не. Не излиза. Нищо. Не. Не излиза. Нищо. Не излиза. Нищо. Нищо. Не. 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 Не излиза. Не. Нищо. Нищо. Не излиза. Не. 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 Не, не излиз, не, не излиз, не излиз, не, не излиз, не излиз, не излиз, не, не излиз, не излиз, не, не излиз, не, не излиз, не излиз, не, не излиз, не излиз, не, не излиз, не, не излиз, не излиз, не, не излиз, не. Прекарахме така много дни. Не излиз, не, не излиз. Показваме снимки на дъщеря си, на сина си и на внуците. Един ден поиска да види града и аз за втори път не построих от стици. Точно в този миг си на кея и гледаш водата, аз идвам към теб, ти се обръщаш и ме поглеждаш и
Вятърът духа в тила ти, така че две кадрици се вдигат във въздуха и закриват леко едното друго. Но устните ти се виждат и се усмихната. И ако точно в този миг мине корабче и заглуши думите, които казваш, а ти очакваш отговор, но аз не смея да отвърна нищо, защото всеки отговор е грешен и... По коя улица бихме могли да поемем в този миг? Имаме само два пъти. Да останем на Хея, без да помръдваме, за да запазим усещането, че тези от кораба са взели думите ти и след 20 минути ще ти ги върнат. И аз ще те чуя и ще мога да ти отговоря правилно и така да бъдем пуснати да продължим напред. Или пък да тръгнем към халите, замазвайки пуснатината с много смешки и разговори и после да влезем в парка, чието алеи носят имена на писатели и поети и да изберем един, който сме чели заедно и така да стигнем до площада с тази скулптура, слушането. Сигурен съм, че ще я харесаш, въпреки че в притворената Ирландия непрекъснато сядат туристи, за да се снимат. И ти ще ги снимаш. Ще ги отнесем с нас всички тези непознати, а ти ще се зачудиш какво ли чува каменното ухо. Стъпки, пукане на стави на приглягащи хора, смях. Чува ли как мълчи? Ако застанем в центъра на площада и говорим тихичко, може да се чуе много, много надалеч. Такава специфична акустика има. Затова понякога идвам нощем, сядам в центъра и повтарям твоето име. После пак започвам да си мисля, какво би могло да се случи, ако ти гледаш към стена, а аз идвам зад теб и ти се обърнеш, и вятърът, и кадриците, и очите, и устата ти, и думите ти, точно в този миг минава корабче. Какво е общото ти с китарист, останал с два пръста на лявата ръка? Не знам. Усмихнал се Ранка. Не разбирам. Не разбирам. Не разбирам. Не разбирам. Не знам. Не разбирам. Не знам. Не разбирам. Не знам. Не разбирам. Не разбирам. Не разбирам. Не разбирам. Не разбирам. Не разбирам. Представи си тъмната градина, падащият сняг и статуите, пресяващо апатични към новите си бели дрехи и дворецът. Сега ще надникнем вътре в него, Габриела. До прозореца за тежко писалище седи момиче. Корсетът го притиска, перото скърци по хартията. Чува се музиката от салона долу. Идва и писмото. Мила ми приятелка, днес сутринта запусвахме в градината, а сега вали сняг. Никой не забеляза. Оказа се, че роклята на сестра ми, с която трябваше да дебютира, е изцапана и сега всички са в паника. Затова и мога да се скрия тук и да ти пиша. На цялата орелия, статуите изглеждат, сякаш се радват на белите си дрехи. Искаме се да излязем навън и да се разходим между тях. Ще си представям всички красиви неща, които могат да се случат зад осветените прозорци на двореца. Сега, когато знам какво става всъщност,
Единственото, за което мисля е, че корсетът ми е адски неудобен и ме притиска. Чувам музиката от салона и смехът на Дан. Сигурно някой важен гост е дошъл, защото се киска твърде силно. Кой или спира да вали. Исках да ти разкажа нещо друго, но не помня вече. Викът ме е време да слизам долу. Сега ми хрумва, скъпа ми приятелко, че в една тъмна градина няма нищо по-хубаво от светещи прозорци, особено като все още не знаеш какво на светя. Защо точно тази снимка? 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 Месец по-късно филмът бил монтиран. В първата част младежи с широки панталони танцували с момичета с лица от порцелан в звуците на джаза. И докато ги гледал, човек има усещане за свобода, за светлина, за смисъл. Във втората част младежи с широки панталони танцували с момичета с лица от порцелан под звуците на джаза. Двойки се целували там, където някога били канцелариите на чиновниците. Но оставало усещането, че най-важна е сградата, заплашваща да се срути върху главите на тези същества, които нямали никаква идея какво е отговорност и ще ли да останат под туклите, мазилката, спринцовките и опаковките от вафли, без да са разбрали колко тежък е животът на възраст. Докато слушам разказа на Макс, си мисля, че приятелят ми бил въобще филма така. Първата част е ръката, която се отваря с широк жест, за да завърти и приласкае партньор. А втората е просто размахване на ръката. София 1959. Съществува като Райнхард, Макс съществува най-вече като Влева. Тук записът прекъсва, тук записът прекъсва, записът прекъсва. Той някога бил известен с собите си характер. Кой филмът? Какво стане с жената? Какво стане с жената? Какво стане с жената? Какво стане с жената? Не ме разбра с жената. Не ме разбра, искам да разкажа живота ми, такъв никога не се е състоял. Искам да разкажа живота ми. Какво стане с жената? Искам да разкажа живота ми такъв. Какво стана с жената? Такъв какъвто никога не се е състоял. Не се е състоял. Какво стана с жената? Искам да разкажеш живота ми такъв. Какво стана с жената? Искам да разкажеш живота ми такъв. Какво стана с жената? Искам да разкажеш живота ми. Стана с жената. Какво стана с жената?
с жената? Какво стана с жената? Искам да разкажа живота ми. Искам да разкажа живота ми на жената. Искам да разкажа живота ми. Какво стана с жената?